Бягаш ли? Бягаш ли? Мина ли го изпита поне? Не. Как не? Не И сега как ще ходиш на море, като не си минала изпита? Не ми пука. Ще си идеш въпреки всичко. Да. Къде ще идеш на море? Гърция. С кой? Ми с приятелки. Без приятели. Не. Защо така не е ли скучно? Не, само приятелки. Там ще си намерите приятели, така ми се струва. Да. Добре, аз съм за първ път в Велико Търново, къде ще ми предложиш да отида? Никъде, това е най-глупавия град. Значи взимаш ме с теб на море, така да прием, да се самопокана. Плевен. Плевен. И там не съм била, иначе и там ще ми е интересно, сигурно. Къде ще ми предложиш да отида? Къде ще ме откараш? Къде на теб ти харесва заведение, всичко е много по-добре от тук. Тогава ти какво правиш тук? За жалост, че тук. Наботала си се без да искаш. Доста. Добре, ето ти един подарък от новото секси за хубавите отговори и за морето с приятелки, на което, както се разбра, съм поканена, така че ще се разберем. Да.